Мариаче, няма да видим мощи или не. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Давай. Опа! Леле! Браво! Краси ти направо ги са. Портало, силно! Репорти, че ще замине краля на война. Отворете само ме. Така. Добре, те не е после. Знаете ли кой е делата обитана фронката, че го направя? Всички избирайте да водичка. Първа жичка за водичка. Всички избирайте да водичка. Само той това. Четка човек. Той. Слагаш по едно хлопие. Браво. Може ли? Да. Ай. Лекичко ще мен. Така да не започне. Марти, ей, Бъркаш, вади детето. Тук будисваш отпред. Тук. Ти знаеш, не може да сега на мача ще ги видим. Ой, добър реча. То стана като щъп. Да. Хайде, бе, Цецко! Какво избираш, ябълка или круша? Ябълка. Дай се ръце. Я проверете дали майсторите са пристигнали. Дява, майсторите идват. Така ли? О, добре. Нека, я да ги посрещнем сега. Добро утро. Майстори, добре дошли, здраве, Добре дошли. Айде, добре дошли. Добре дошли. Добре дошъл, майстори. Айде, добре дошъл. Майсторе, откъде ще започнем? Добър въпрос. От той къде ще започне? На изток. Тук изгрява слънцето. Така. А сега ще ми намерите един хубав. И милен камък, и да има гьония. Айде. Майсторе, този камък е действително на гьония. Сложете го тук. Добре ли е? Този камък не ми харесва. Какво ме бе? Нещо гуца. Сега и стопаните трябва да помогнат. Чорбаже, ела тук бе. Какво става, майсторе? Нещо тук не ни харесва този камък бе. Нещо гуца, нещо. Не може да станете мила. Не може ли да му подложим една чевийка, например? Не. Майсторе не може така. Темила трябва да е здрав. Тя нещо желязно да се сложи. Нещо твърдо. Желязно?
И така виждам нещата. Бе. До всичко. Я виж това, дали ще стане? Ще стане, ще стане. Чорбаджи, не става работата пак, бе. Пак ли е? Вие старата чорбаджинка. Ето. Я да дадете Я. нещо желязно, бе. Я да Ще тук дам, на бе, стопанки. що да не дам? Я вземи дайте ми. тука. А, Вземи та така, подложи да видиш. Дано да стане е. пък този път, бе. Трябва да стане вече. А? Пак не става, бе, чорбаджи. Абе, где го младия стопанин, бе? Где ще правим къщата за него? Я да дойде тук да подложи и той нещо, бе. Ела тука. Кажи, бе, майсторе, какво става? Абе, виж какво е тук, малко... Камъка не може да пасва, да дадеш нещо малко трябва, да лизна паричка, така да сложим, да, но пък стане темело е добре. Я виж, майсторе. Това дали ще подпъне айде, там? младия стопанин. Ще подпъкнем тук и ще видим какво ще стане. Другия да се види. Пак ни е добре. Къде е младата стопанка, бе? Ела, бе, стопанки. Абе, стопанки, елай ти да подложиш нещо, да ново вече стане. Ето ме, я виж това ще стане, ле. Аха, това е друго нещо вече. Ето, работата е готова. Бре, чорбажи, какви са тия приготовления, какви са тия мезета, какво е той пиене, бе, човек? За такава работа, такива приготовления. Прав си, чорбажи. Я служете го. На голям майстор, голямо посрещане. Айде, булки, дайте да почерпим майсторите. Карпата взели булка. Зехя. А, така. Ето е питата. Да се почерпите, да се вземете, да добиете сила, дано до на есен да изкарате къщата. Богата реколта има тая година. А сега, майсторе, пиенете и да ви е спорна работата. Както са здрави темелите, тъй да са здрави хората в тая къща. Както е здрава кюприята, тъй стопани да е крепител на това семейство. Както са свързани гредите с мъртаците, така в разбирателство да живеете. Да има много сватби, да има много челят, на всяка града люлка. Хайрлия да е. На здраве, майсторе! Айде булка. Вземи карпата и дари майстора тука. Да върви всичко по вода. Айде. Айде, майсторе, да ти е честито и спорна работа. Да си жива и здрава и със щастие да изкарате живота си. Дай Боже! Дюги добри, нова къща чардаклия. На здраве, майсторе, на здраве, стопане. Добри, нова къща чардаклия. Нова къща чардаклия. Чардаклия, първа клия. Нова къща чардаклия. Чардаклия, първа клия. Желая на всички ви да си живи, здрави и щастливи. Дай Боже! Сега трябва да се цукнете. Ето колко пъти.